Здравейте, приятели! Казвам се Силвия Болярска и добре дошли обратно в моя канал. В днешното видео ще ви разкажа за първия ми опит с професионални снимки, портретни за кастинг. Тъй като в българския YouTube не намерих много информация, повечето информация, която намерих докато си правих проучването, беше на английски, реших, че би могло да ви бъде полезно да видите такъв тип клип. Така. Ще се опитам да бъда много кратка. Първото нещо, с което започнах аз да се подготвям за фотосесията, беше да си намеря фотограф, чието виждане съвпада с моя усет за естетика, фотограф, чиято работа много ми харесва. И тук идва първото нещо. Не дейте да си каните приятел фотограф, който снима пейзажи, да ви направи портретните снимки, тъй като този човек и очите му са свикнали да търсят един определен вид, една определена естетика и тя най-вероятно няма да съвпада с това, което търсите вие. Намерете портретен фотограф, такъв човек, който снима портрети, прави или поне снима хора. В моя случай аз много харесах една фотографка, тя се казва Ема. Има 3 инстаграма, на които можете да я намерите. Ще ги оставя и трите долу в описанието. Но нейното виждане за естетика, снимките, които прави тя, много съвпадат с това, което харесвам аз. И сега, работата беше, че тя не прави портретна фотография. Тоест, правила е портрети, но те са по-артистични и не са точно това, което на мен ми трябва. На мен ми трябват много простички и семпли снимки. Писах и питах я дали ще се съгласи да прави такъв тип проект и тя каза, че иска да го направим. Така че първото нещо, с което наистина трябва да сте 100% сигурни, е, че виждането вашето и това на фотографа съвпадат и енергиите ви, колкото и странно да звучи, енергиите ви също съвпадат, защото трябва да сте отпуснати пред този човек. Трябва, докато той ви снима, да ви е хубаво, да не се притеснявате от нищо, да му се доверите на 100%, че нещата, които ви казва, са във ваша полза и че по този начин, както ви намества или ви кара да заставате, или нещата, които ви кара да правите, 100% работят за вас и ви изглеждате добре и докато работите с този човек, трябва наистина да сте отпуснати. При моята работа с нея, наистина беше така. Показа ми как да застана, какво да направя. Наистина бях много отпусната при нея. Беше 10 от 10 преживяване, защото наистина и се доверих. Това, което тя ми каза да правя, начинът, в който ме наместваше ми косата, пусна музика. Наистина много голям професионалист е това момиче. Страхотно е. Бях на снимки с Ема и беше уникално, много готино. Просто толкова хубаво работи, толкова спокойно и те напътства и толкова креативно и творчески мисли, с толкова много въображение. Това са мислите ми сега, след фотосесията. През цялото време ме караше да се чувствам супер добре, супер красива, супер на място. Даваше ми насока как да застана, какво да направя. Просто много хубаво. И като цяло, като преживяване и като спомен е много приятно. И така трябва да се сработват фотограф и в случая модел. Защото тя подхожда с разбиране, аз подхождам с разбиране и така се получава изкуството. Така, следващото нещо са дрехите. Не бива да сте с много шарени дрехи, никакви щампи, никакви картинки, разноцветни тениски, блузи и така нататък. Трябва ви един цвят. Най-добре е да е просто черно боди или някаква блуза, която да е черна, зелена, червена, някакъв такъв цвят. Ако искате да сте с нещо по-светло, не бива да е чисто бяла блуза или риза. Казват, че е най-добре да бъде синьо, нали, светло-синьо. Така, това с какво сте облечени е важно, защото не бива да е нещо, което ще отнема фокуса от лицето ви. Лицето ви е най-важното в тези снимки. Не бива да има прекалено голямо деколте или някаква супер артистична блуза, която да взима фокуса, когато погледнеш към снимката. Най-важното за тези снимки е това
вашето лице да грабва, да има емоция в него, да има привличаща енергия и не бива, когато някой твърде гледа снимката ви, да първото нещо, което да забележи са щампите по дрехите ви или пък някакви рисунки, картинки, значки, каквото и да е. След като отбележихме, че това, което носите е много важно, следващото аксесуари. По-добре е да нямате никакви аксесуари, защото пак не бива те да отвличат вниманието от важното, в случай най-важното сте вие. Друго, за което се сещам, е грима. Грима ви не бива да бъде прекалено ярък, прекалено цветен, някакви дълги очни линии, супер цветни артистични сенки, много големи мигли и всякакви такива неща, защото това, което е най-важното всъщност в тези ваши портретни снимки, когато става въпрос за кастинг снимки, е да може вашето лице да бъде видяно такова каквото е и наистина вашата натурална красота да бъде на преден план, а не това колко хубав гримьор сте или сте си намерили. Така, след като уточнихме тези важни неща, следващото нещо е как да се подготвим за самата фотосесия. Това, което направих аз, е да започна отвътре. Ако искате снимките ви да станат хубави, ама наистина хубави, трябва да се чувствате добре, да се чувствате много красиви, да се чувствате много самоуверени. И това, което аз направих, беше да тренирам, да си направя маска на лицето, маска на косата, да си оправя веждите, да си взема дълъг душ. И това мен, чисто като жена, ме кара да се чувствам много красива, много самоуверена. И по този начин вие вече излъчвате съвсем различна енергия и седите пред камерата по съвсем различен начин. Сега, следващата стъпка – грима. Грима ми беше абсолютно същия, с който съм в момента. Като тук много важно. Когато си правите грима, не е необходимо, пак казвам, да бъде нещо вау, важно е да се вижда лицето ви. Това, което направих аз, беше да си сложа спирала, малко руж, малко коректор и гланц за устни. Това, което всъщност направих аз, беше да си сложа гланц за устни, но да си взема все пак червено червило, защото или каквото всъщност искате вие. Ето, например, в моя случай аз отидох с гланц, защото бяхме говорили за много лек грим, но видяхме, че на фона и на това, с което бях облечена, червеното червило седеше най-добре. В една малка чантичка взимате същите четки, с които сте си направили грима, същите гримове, които сте използвали и още един цвят червило и ги носите. Взимате си няколко тоалета. Това, което направих аз, беше да си взема черно боди, зелено боди и червено. Защото в зависимост от това какъв фон сложите, светлината и всичко, нещата изглеждат по доста по-различен начин. Взимате си и няколко панталона и обувки, ако в момента е зима, аз бях с много тежки обувки, затова си занесох по-нежни, по-елегантни. Тези няколко тоалета си ги слагате в една чанта. Слагате вътре четка за коса. Много важно. Четка за коса. Отделно от четката за коса, всичките гримове, които сте си сложили в една мъничка чантичка. И това е вашата чанта за фотосесията. От нея нищо не излиза. Защото важно е, когато отидете там, да сте спокойни, че имате няколко тоалета, които да облечете, в които се чувствате добре. И за жените, много важно нещо за жените. Когато сте с боди, понеже дрехите за фотосесията трябва да са по вас. Те не са прекалено широки, за да може все пак да се вижда силуета на тялото ви, чертите. И много важно е, когато жените ходите с бодита, да си видите сутиена отдолу. Защо е важно това? Защото някои сутиени, които са с дантела, прозират, т.е. не прозират, ами изпъкват, стават релефни и се виждат на бодито. И това няма да седи добре на снимките ви. И фотографа няма какво да направи, ако вие отидете с 3 бодита, които са с отдолу релеф на сутиен. Така че това няма да ви накара да се чувствате добре, ще ви притесни. Оттам нататък вече всичко с снимките и самоувереността и самочувствието и всичко се измества настрани. И до някаква степен това също ви ограничава в позите, които ще правите. Така че за да си спестите някаква такава
излишна паника, просто преди да отидете там, пробвайте дрехите си, изгладете ги, сложете ги, за да видите как изглеждат. Опитайте няколко пози. Това е следващата точка, по която ще говоря. Опитайте няколко различни пози, в които се харесвате. Дори когато отидете там, да не направите нито една от тези пози, пак вижте как лицето ви седи най-добре, кои са позите, които ви карат да се чувствате самоуверени и ги предложете на фотографа. Ако стават, стават. Ако не, той ще ви намести, но когато отидете там, говорете с него. Комуникацията, общуването е най-важното нещо. Кажете им кой профил си харесвате повече, как предпочитате да застанете, как се чувствате по-красиви, по-самоуверени, така че да ви харесват снимките накрая. Бъдете абсолютно искрени с това какви снимки искате, каква е вашата концепция, когато ви намества, ако нещо не е окей, му кажете. Хора сме. В смисъл, това е процес. Това е от едната и от другата страна по-равно. Това не е аз отивам и той трябва да си свърши работата, защото това как ще излязат снимките ви до много голяма степен зависи от вас. Как позирате, дали сте отпуснати, дали позирате по правилен начин и дали му се доверявате. Най-важното е дали му се доверявате, защото няма правилен начин за позиране, има просто неща, които изглеждат добре за вас и това, което изглежда добре за вас, е видяно през човека с камерата, с фотоапарата. Така че това е едно от важните неща, които на мен лично много ми помогнаха да застана пред огледало и просто да видя, да се наместя, да знам кое как и защо правя. Отидете с ясна представа какви снимки ви трябват. Обикновено за кастинг снимките трябва една сериозна, една усмихната, полупрофил, съвсем изцяло профил и така. Съответно същото за другата страна. Полупрофил, цял профил. Това са и една в цял ръст. Затова е важен тоалета надолу. Ако се чудите защо ви казах за панталони и обувки, за това. И така, през цялото време това, което Ема правеше, беше прекрасно. Аз отново искам да кажа, че работата с нея беше толкова приятна. Пуснахме си музика, смяхме се през цялото време. Беше супер слънчева, супер усмихната. Дори на следващия ден, като се събудих, пак ми беше едно такова топло чувство вътре в мен, че това нещо ми се е случило. Наистина беше прекрасна. Нямам никаква забележка за нищо. Обсъдихме, видя тоалетите, видя грима, настрои няколко пъти светлината, различни пози на различни места. Наистина това е много голям професионалист. Прекрасна е. И така, мисля, че това са най-важните неща. Най-важното е да си изкарате хубаво и да сте отпуснати и да отидете с хубава настройка, с самочувствие, пак казвам, много е важно. И така, надявам се това клипче да ви е било от полза и ще се видим в следващата. Чао! Също имам и Instagram профил, в който качвам поезията си. Можете да го последвате, казва се Болярска с Poetry.